Давам думата за празнично приветствие на госпожа Пепа Денева, временно изпълняваща длъжността кмет на община Силистра. Скъпи съграждани, уважаеми гости на Силистра! В многовековната история на българския народ има много дати, които ние добре помним. Има дати, които са запечатали гордост и слава. Има дати, които ще запомним с мъка и покруса. Една от най-светлите, от най-забележителните дати е 3 март, денят, в който беше възродена българската държава. Днес се навършват 133 години от деня, в който сложи край на една тежка война и постави началото на новото летоброене за родината ни. На 3 март 1878 година, след 5-вековно забвение, България възкръсва за нов живот. Сбъдва се съкровената мечта на българина да бъде свободен, да има духовна независимост, право на собствена култура, писменост, език и своя национална принадлежност. На тази дата ние прекланяме глава в знак на признателност към всички онези бойци, които дадоха живота си за нашата свобода. Руски, украински, белоруски, финландски, румънски и много други. Ние винаги ще помним, че Русия жертва за нашето освобождение десетки хиляди свои войни, между които много офицери. На този ден изразяваме своята признателност към подвига на българските опълченци, без които победата ни би била трудно постижима. Спомените за техния героизъм показват на света, че тази свобода не ни е дадена даром. Сред тях са и опълченците от Силистра, истински радетели за свободата на родината ни. Днес заставаме в едноминутно мълчание и коленичим с признателност пред жертвоготовността на героите от Априлското въстание, Шипченската епопея и онези знайни и незнайни българи, които заложиха живота си пред олтара на свободата и останаха безсмъртни. На 3 март отдаваме почет и към решимостта на първите строители на новоосвободената ни родина, които са отстоявали българската държавност, нейната самостоятелност и културна самоличност. Да празнуваме с доброта, признателност и смирение, за да пребъде България през вековете. Честит празник, инженер Иво Андонов, кмет на община Силистра.